Център за ранно детско развитие ще бъде създаден в Шумен с европейски средства, съобщиха от пресцентъра на общината. Кметът Любомир Христов е подписал договор в Министерството на труда и социалната политика за изпълнението на проекта, който се реализира по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси», приоритет на ОС-2 – намаляване на бедността и насърчаване на социалното включване. Услугите, които ще се предоставят в центъра, това са ранна интервенция на уврежданията при деца, индивидуална педагогическа подкрепа за децата и семействата в риск. Проектът предвижда да се допълнят успешно услугите, които са развити и бяха приключени по проект «Социално включване», който приключи декември 2015 година. Проектът, който стартира от 1 септември, е на стойност 365 000 лева. Средствата са отпуснати като безвъзмездна финансова помощ от Европейския съюз. Целевите групи са деца в риск от 0 до 7 години, деца с увреждания и техните семейства. Предоставянето на услугите ще се извършва от професионален мултидисциплинарен екип. Проектът цели да се повиши способността на децата и семействата да постигат по-добри резултати в ежедневието си, родителите да формират умения, с които да подпомага децата в тяхното развитие, да има отговорно родителство и да могат да преодоляват житейските ситуации ежедневно. Срокът за изпълнение на проекта е 26 месеца, предстои сформиране на екип за управление, а реалното предоставяне на услугите ще стартира през месец ноември.